Isa vas în ceas cu o vitamin. Azi o ficea bere banana. Ei, ane cu curva ia o-n magazin. Gimme go, banana gimme go, banana gimme go. Banana se kiko jike. O gimme go, banana gimme go, banana am su ficea da hicea da pe. O ca banana piscina luna. Samula as, pati banana, pati zambuga. Hey, pati pati dani sakacha as. Oh, give me go, banana give me go, banana give me go, banana seki poji ke. Oh, give me go, banana give me go, banana aso bichada ichada ke. Мерци, обаче неправилно ръкопляцкате тя, че ви нотя. Първо е там да ръкопляцкат, да ги чуя. Е, там. Е, слабо беше това. Сега там. Сега тук. Сега вашата маса четвърта. Сега вие. А сега всички заедно. Е, ето и България му викате демокрация. Замунда също така му викаме да не си кривим почата, да. Сега, сега да ви подсъветвам за Международния ден на тиквопроизводителя, на който тук му викате Хелоуин. Значи, не дейте, ако тая година не сте го направили, до година непременно купете тиква. Защото Международния ден на тиквопроизводителя, за тях, значи той Хелоуин е като за цветарите 15 септември и 8 март. Нали? И като вземете тиква, и като я, нали, там направите страшна, онова вътрешното го направете непременно на тиквеник. И като го направите на тиквеник, и после ще има изненада за малките палъмници, които тичат и досаждат на съседите и викат: пакост или лакомство! Вие ги изненадахте с мазен тиквеник, им кажете: тиквеник или чупката! И ще видят те. Така, следваща песен, и тя ма е вкусна, нали? А? Не. А, да, тя е климатична. Следващата песен се казва, понеже ми стана топло на душата, като ви видях, Жега е. Абе, Пецо, ти мен обаждаваш ти, мабе. Ало, не те ми ти говоря. Уважаваш ти, мабе? Да. Жега е, топло ти е, под ми тече обрата, дай още ти. Жега е, топло ми е. От ми тиче обрата. Ще ви кажа къде? Дай още две. Че топло ти е. Бих сам банан. Как кура на банан. Фуян. И сега съм пиян. Може се болите, търпа пиян. Ау, раз, два. Жега е, топло ми е. Под ми тиче обрата отзад. Дай още две. Сега аз ще ти кажа едно много интересно нещо, много важно. Сега. Така. Ту, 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 ту,
ritmisé. Alcoola, ondare matte. E tu zanno ondare. Se ci conviene, sa guardi. Voglio stica de moda da spri. Lo sciogliere. Qualca cosa? Si danza per sé. Ok. Nista po vincente. Passa sto tosto, va per te. Lo sciogliere. Estiga por tanto, chame da frente. Chega eu. Aham.